Мистерия или шарлатанство? По тялото на 9-месечния Али периодично се появяват и изчезват фрази от свещената книга на мюсюлманите. В началото изниквали отделни букви, а в последствие и цели текстове. При раждането детето имало хематом върху брадичката. И когато той отшумял, под него се появил надпис Аллах, разказва майката Мадина Якубова. Родителите не вярвали на очите си и затова направили снимки. Първоначално решили да не казват на никой, докато не се появил надпис «Покажете моите знаци на хората». Фразите от Корана се появяват в понеделник и петък и тогава температурата на момченцето се повишава до 40 градуса. Дори и най-силните лекарства не помагат тя да бъде свалена, а бебето не спира да плаче. Надписите се задържат 3 дни, след което постепенно изчезват и на тяхно място се появяват нови, обяснява майката. Местните приемат това като знак от Аллах, пуснат на хората. Стотици мюсюлмани се стичат всеки ден към къщата на Али, за да му се поклонят.